Здравейте, уважаеми телевизионни приятели! Започва 4 февруарски брой на Фолклорна трапеза. Пред нас е цял един час, изпълнен с много песни, добро настроение и позитивни срещи с участниците в този епизод на предаването. Съветвам ви този път да останете с нас, защото днес ще излучим втората част от музикалния ни филм за дейността на фолклорен ансамбъл Горнополска песен към Народно читалище Пробуда 1923, село Овчарци, община Сапарева баня. Поводът за създаването на този филм, заснет от нас на място в село Овчарци, е 100 годишния юбилей на читалището в селото. Тук държа да припомня и, че самият ансамбъл е с над 60 годишна история и негов създател е Костадин Кацарски, а допреди няколко години ръководител беше госпожа Радка Лазарова, която пък е с над 40 години стаж като секретар на читалищната институция. Днес секретар на читалището и ръководител е госпожа Виолета Кацарева, която беше и основен инициатор на заснемането на видеоклиповете, част от които излъчихме в миналия епизод на предаването, а друга част предстои да видите днес. Припомням, че ансамбълът се състои от мъжка, женска и юношеска групи, оркестър и индивидуални изпълнители. Освен видеоклиповете и този път в предаването ще има и интервюта и рецепти от кулинарното наследство на Овчарци. И така, време е за първото изпълнение за днес. Останете с фолклорна трапеза и с представителите на фолклорен ансамбъл Горнополска песен в следващите минути. Ca și lumea
имаше грижата през годините да събира, съхранява песните на овчарци и да ги включва в репертуара на ансамбъла. Ами това беше моя работа и до себе си обаче, да не пропускам, беше Костадин Кацарски. Той е една енциклопедия. Помни много неща, разказвал е много пъти как са живяли на времето, какви песни са пяли на седянка, какви песни са пяли на жътвата, когато се жене. Събирала съм песни от другите самодейки, по-възрастните, които бяха. Колко песни има съхранени в овчарци? Знаете ли броя, записани? Не ги помня вече, защото само върху дисковете, които са над 15, има по 10-12 песни. Значи 150 и над. И над. Отделно, нали, има съхранени в писмен вид, на хартиен носител. Разни неща и така. Характерното е, като говорим за фолклорните песни, е двугласното пеене. Няма натрисане, както е в Радомирско, както е в другите региони. Право пеене, но двугласното пеене. Песните са предимно за труда на българина, за мъката, за любовта. Върху песните от нашия край си играе шопското хора. Това е характерно. Но вие сте на границата между две области. Да, между шопския и македонския регион. Имате звучение и от двете. Преплитаме се, песните се преплитат. Имаме и с македонско звучение, имаме и с шопския край. Изключително красиви са ви и женските носи. Не мога да не попитам и за тях. Така, няколко думи, с които да ги представите на зрителите, да обясните защо изглежда точно по този начин. Хубава ни е носията. Всички носии, особено върху изпълнителките, възрастните, са автентични. Те са носии от техните баби, от техните майки. Носиите са на по 100 и няколко години. От какво са изработени? От бало. Нали, имало и по-тънки, да не са балени, по-тънки, но са ги правили изключително по-богатите хора, докато на обикновените хора са направени от бало, вълнен плат, кошулята отдолу, ризата всъщност, кошулята е с богата дантелена украса на ръкавите, отдолу да се вижда непременно дантелата, за да се види изработката и всъщност умението на българката. Престилката е такана престилка при нас, не е шита. Пафти, направени от сребро за по-богатите моми и от месинка за по-бедните. Забрадката е задължителен атрибут при нас и се връзва по много такъв начин. Не тук крилата на забрадката да стоят по край. Момите са си позволявали да стои забрадката така, но иначе са се връзвали горе високо на възълче, над до което се е слагала китката. Около пазвата и ръкавите? Около пазвата сърмена бродерия, която също има своето предназначение, значи три реда жълта сърма означава, че момата е богата. Два реда, средно и едно редче за победните. Това е личало просто и по облеклото, кой от каква социална група е, за съжаление. Пендарите са характерни също, на ръкавите също има богата бродерия, сърмена преди всичко. И горна поки го айно и айно горно поки бели плат на бе. Айно
Госпожо Кацарева, по ваше време ансамбъл Горнополска песен направи своя 60 годишен юбилей, а ето сега празнувате и 100 години от създаването на читалище Пробуда. Как се чувствате като човек, който ръководи тези две много сериозни институции? Фолклорен ансамбъл Горнополска песен, да. Основан 1962 година и миналата година направихме юбилейен концерт по случай 60 годишнината, а тази година 100 години читалище. Горда съм за това, че съм наследила едно име, едни традиции, нещо, което е творено толкова дълго и се опитваме всячески да го запазиме. Всички се гордеем с това, което постигаме. Голяма част за заслугите е новосформираната група от юноши, които за последната година и половина наистина творят, пресъздават и запазват нашите традиции и песни. Гордост, но и отговорност е да стоите начело. Разкажете последните години какво се случва с ансамбъла, какви участия имахте, какви успехи? Почти на всички международни фестивали. Най-голямата и награда за тази година беше Златния Орфей на Черноморски събор 2023, за което сме много горди. Тогава всички групи, мъжка, женска и юношеска, се представиха перфектно и съм много горда с тази награда. А къде другаде участвате? Взимаме участие в Велико Търново, Малешево пей танцувам, фолклорен извор Свищов. За сега тази година участията са ни само в България, но се надяваме за до година да имаме и други участия в чужбина, като представителен вече фолклорен ансамбъл Горнополска песен. Споменахте вече юношеската група, която е сред по-новите в ансамбъла, нали така? Но тя, в нея са включени деца, работили с ансамбъла преди това. Сега обаче сте се разраснали и музиканти, и певици на много високо ниво. Разкажете ни повече за тези деца. Какви са, откъде са? Значи, една част от момичетата са в ансамбъл още от 5-6 годишни. Наистина пеят много от отдавна. Впоследствие започнаха и музиканти. Тези деца творят с часове и аз съм много щастлива, че уплътняват времето си в правене на музика и се развиват. Една от песните, които ще видите във видеоклиповете, е изцяло авторска музика. Те са я творили нота по нота и час по час. И коя е песента, нека да кажем за зрителите? Шопската китка, която ще я видите на по-късен етап. Заслужава си, гледайте. Къде се обучават и какво ги привлича при вас? Какво ги свързва с горнополска песен? Всички участници и в юношеската група наистина обичат музиката.
Почти всички се занимават с музика. Имаме... Вече професионално. Професионално, да. В музикалната гимназия в Благоевград имаме няколко деца, които учат. Юзо Благоевград, Любомир Пипков, завършили в Любомир Пипков, и когато се съберат на едно място, наистина са добри, много добри. Но работят и заедно, и то от името на ансамбъл Горнополска песен. Това са деца от Овчарци, нали така? Повечето, да, имат баби в Овчарци, наполовина от Овчарци, но те някак си като магнит действат един и още един и още един, и това им харесва, им доставя удоволствие. Ще видите и ще чуете. Вълнуват ви тези деца, вижда се и тук... Какво изпитвате, когато ги видите на сцена? Щастлива съм, горда съм. Даже на Черноморски събор плаках при техното изпълнение. Наистина, да, много съм горда с тях. Thank you.
уважаеми зрители, следва една много интересна рецепта в фолклорна трапеза. Тя е от село Овчарци и казват тук, че я наричат клинчорба. Здравейте и на вас. Здравейте. Ще ви помоля естествено първо да се представите. Здравейте, казвам се Радостина Сусанина и съм кмет на село Овчарци. Днес ще ви покажа как нашите баби и дядовци на времето са приготвили една типична за нашия край чорба – клинчорба. За целта са ни необходими праслук, картофи, сухи чушки, 50 мл олио и подправки – чубрица, сол, червен пипер. По кое време на годината се прави тази чорба? Ами, предимно есента и зимата, защото праза тогава става готов и тогава я приготвят. Иначе почти всяко домакинство си прави такава чорба, предполагам и в днешно време. Как се режат продуктите? На по-ситно или на по-едро? И в каква последователност ще се сложат във вода? На по-едричко първо се поставя лука, сухите чушки, картофките, мазнината и най-накрая подправките. Добре, котлето с водата за чорбата вече е на огъня, да. И се надяваме скоро да заври, през което време можем да подготвим продуктите. Да, започваме да подготвим продуктите. Вие самата правите ли вкъщи такава чорба? Ами да, прави от време на време такава чорбичка. Тя е много вкусна. И много здравословна. Да, най-вече. Постна. Постна. Да. Ето тук може да поставяте продуктите. Какви други есенни, зимни ястия имате в Овчарци? Какво най-вече готвите през тези сезони? Зимата сърми, кисело зеле вече, когато вече към края на есента и то е готово. Все още домакините в Овчарци готвят, не купуват готова храна, предполагам. Ами да, готвят. А занимавате ли се тук с земеделие? Имате ли градини, имате ли така да. По-големи насъждения? Имаме. Почти всеки в двора разполага с такава градина. Произвеждаме си продуктите. Продуктите са си ни домашни. Виждам тук картофи. Кой е най-характерният зеленчук за този район? Ами картофите добре виреят тук в нашия край, но и всички останали зеленчуци, и чушки, и домати, абсолютно всичко се ражда. Пшеница. Значи имате плодородна земя, въпреки че сте в планината. Да, земята ни е плодородна. Наистина е райско мястото на село Овчарци. Колко души живеете тук? Ими около 1000. С дечицата са около 1000. Отеца ни разказа историята на селището. Запознайте ни с настоящето. Какво работи тук? Имате ли детска градина, училище? Да, имаме си детска градина. За радост все още съществува. Предходната година беше доста така ползотворна за нас, защото имаме страшно много нови родени малки жители на село Овчарци. За щастие детската градина ни съществува. Училище нямаме, затворено е, тъй като нямаше достатъчно дечица. Децата от село Овчарци посещават общинското училище в Сапарева баня. Тя се намира наблизо от Овчарци, на около 2 км. А къде работят хората? Има ли? Ами работят в Сапарева баня, работят в Дупница. Голяма част от жителите се налага да пътуват и до София, тъй като тук в населеното място, в Овчарци няма много място, където да се работи. Може тук да поставите нарязаните продукти, чушки. Сухи чушки сигурно във всяка къща има. Във всяка къща има, да. Продължавате да си ги правите. Да си ги правиме. А кои са забележителностите в района? Знам за гейзера в Сапарева баня, 103 градуса. Да, 103 градуса. Тук в Овчарци имаме много красиви водопади. Не може да се достигне до всичките, но единия от които има достъп е много красиво и препоръчвам на всеки, който има възможност да го посети. В съседното село Ресилово има много красив манастир, който също може да бъде посетен. Има. Седемтериовски езера. Има страшно много забележителности, които могат да бъдат посетени. Значи, можем да кажем, че това е туристически район. Да, туристически район е.
На по-едро режете картофи. Да, то всичко малко на по-едро. Други зимни чорби правите ли? Аз лично друга зимна чорба. Със свинско. Със свинско, да. Такива по-типични от някога. Не. Традиционните. Боб, леща. Кое е най-традиционното, например, за Коледа ястие при вас? За Коледа сърми, пълнени чушки, вечерник, баници. Какво това е вечерник? Това е една питка, специфична тук за нашия край. Тя е много красиво се изработва отгоре с специални орнаменти, изобразявайки един вид като за плодородие животни. От тестото се изработват върху самата питка. На средата се поставя кръст за плодородие, пшенични класове, копаса сено. Много красива и типична питка тук за нашия край. Не знам в другите населени места как е, но тук за нашия край си се прави този вечерник. Казахте, че сте кмет на село Овчарци. Първи мандат, втори, кой? Ами, от вчера вече втори мандат. И тежка ли е кметската корона, така да попитам? Еми, тежка е. Трябва да се стараем да се справим с всички проблеми на нашите жители. И тежка, то вкъщи сме по-малко, по двама-трима човека и е сложно, а пък цяло село. Със и много хора, всеки си има своите изисквания. Трябва да се обърне внимание на всеки. Виждам, че подкрепите ансамбъла и читалището. Самото ви присъствие днес тук го показва. Какво? Да. Защо го правите и какво ще пожелаете на тези хора? Ами аз им пожелавам най-напред да бъдат живи и здрави, да се запазят все така в този добър екип и да продължават с успехите. Много често ходят на фестивали, печелят награди. Пожелавам им за напред все да бъдат така. Имат нужда и от подкрепа като вашата. Сега нека да отидем до огъня и да сложим зеленчуците във водата. Нека да оставим продуктите тук. И сега да видим как се готви клин чорба. Да. Да. Яла ли си такава? Не. Така, нека да видим как се случва всичко тук до огъня. Първо. Почваме първо с мазнината. Водата пак да отбележа вече ври. Има ли сол в нея или не? Не, после ще добавим сол. Така. Слагаме след това лука. След това слагаме сухите чушки. Картофите. Ще оставим всичко това да къкри на бавен огън. Накрая ще добавим подправките и след около половин час вече вкусната чорба ще бъде готова. Какви подправки ще се добавим? Чубрица, червен пипер и сол. На колко годинки си ти, Вики? На 6. Запомни ли как се готви тази чорба? Да. Ще опиташ ли вкъщи с мама? Да. Добре. А каква искаш да станеш, когато пораснеш? Певица. Народна певица ли? Да. Ти знаеш ли вече народни песни? Да. А кой ти помага да учиш народно пеене? Еми, една голяма кракичка. Как се казва тя? Емануелка. Емануелка те учи? Да. Значи ще станеш наистина голяма народна певица. Пожелавам ти от сърце това да се случи, а ние ще изчакаме да се сварят зеленчуците и да поставим подправките. По-трудно е до огъня, но не е невъзможно. Така е. Ще се справихме, остана само да сложим подправки. Подправките. Да, да. Слагаме ги на око.
две щипчици сол, малко червен пипер и щипка чубрица. Тази чорба не се застройва, нали така? Не се застройва. Тя си остава така постничка чубичка. И с какво върви? Ами, с чаша мезе. Бяло вино, с мезе. Ще оставим още малко да покъкри, да. И можем да кажем, че е готова. Да. Благодаря ви, че ни показахте тази рецепта. Пожелавам ви успешен мандат. И аз благодаря. И благодаря, че ни гостувахте тук в нашето красиво село. Благодаря и на теб, Вики. Доволна ли си, че участва в тази рецепта? Да. Добре. Успех в училище и в сбъдването на мечтата. Благодаря. Това беше, уважаеми зрители, от нас тук до огъня. Ето виждате, чорбата продължава да ври. Ако искате да си приготвите такава вкъщи, сега е момента да си запишете рецептите за тази клин чорба. Клин чорба. Необходими продукти. 2-3 стъка праспок. 1 кг картофи. 4 броя сухи чушки. Около 50 мл олио. Подправки. Сол, червен пипер, чубрица. Емануела, няма да скри от зрителите, че ти си една от моите любими млади певици и много се радвам, че успя да израснеш и да се утвърдиш като такава. Да започнем от начало обаче. Кога пропя? Пропях още на 5 годишна възраст, още когато беше госпожа Радка Лазарова. Сега съм на 21 и ми много харесва да пея. Тогава ли влезе в ансамбъл Горнополска песен на 5 годишна възраст? Да, тогава беше. А кой те научи да пееш първите песни? Ами, от моето семейство имаме много така музиканти. Моята баба, Леля, кака. И реално започнах с моята братовчетка. И с баба Радка, реално. И да. Какви песни обичаш да изпълняваш? Бавни, бързи? Ами бавни, защото има много смисъл в самия текст и доста въздействащо. Как продължи твоето развитие, освен в ансамбъла, след това? Завърших в Любомир Пипко в София. В момента съм втора година в Софийския университет с педагогика. Продължавам с музика. И се надявам, нали, с ансамбъла и
с групата, която имаме, юнишеската, да направим много добри проекти. Вече ни разказаха тук в читалището, че много сериозно работите юношеската група. Репетирате често и с часове. Какво ви доставя това? Какво ви привлича в това читалище? Ами, не знам. Значи ние, когато правихме една от китките, доста вложихме чувства, емоции включително, репетиции буквално всеки ден. Читалището ни стана като втори дом. Но, не знам, всеки допринася нещо към песните и към всичко, нали, което правим. Ще продължиш ли с народно пеене за напред? Да, ще продължа. Надявам се, нали, да имам големи успехи за напред. А какво е за теб ансамбъл Горнополска песен? Ами, обичам го. Това е просто, допринася ми спокойствие, когато съм в читалището. Хареса ми наистина. Нека да представиш песента, с която ще участваш в това предаване. Тя е бавна песен на Павлина Горчева. Разказва се в нея за дъщеря и майка, как я изпращат, нали, като булка, и след това си говорят коя рода е по-мила, коя рода е по-добра, и много ми хареса, въздейства, и затова си я избрах най-вече. А трудна ли е за заучаване? Определено е трудна, защото има извивки, които не са много характерни, нали? Но ми хареса и я направих. Yeah.
Уважаеми зрители, следва да видите една много стара рецепта от село Овчарци, но преди да ви я представим, ще ви помоля да се представите вие самите на нашите зрители. Това са едни от младите ни домакини тук в село Овчарци. Благодаря. Казвам се Дафинка Джаджарова. В Дупница съм родена, но живея в Овчарци. Омъжена съм в Овчарци. Това прекрасно село. Наистина е много хубаво село. Да, много ни е хубаво селото. Аз се казвам Славина. Не съм от Овчарци, но живея тук вече. И... Така, вие познавате традициите на Овчарци. Коя е рецептата, която следва да покажете на нашите зрители? Защо не я избрахте? Ами сега ще представим една рецепта, която е традиционна за селото. Данкина баница. Данкина, на някоя данка ли е кръстена? Но, да, някоя йорданка, нагалено данка, която я измислила. Разбрах от предварителния разговор, че не е точно баница. Да, то използва се, нали, стар хляб, нали, миналото хляб. Нищо не се хвърля. Нищо не се хвърля. И със стария хляб са измислили тая баница, за да може да се яде и твърдия хляб. А кога се яде? По кое време на деня? Ами, по всяко време, за закуска. Предполагам, за закуска. Така, продуктите са хляб. Виждам тя да държи мас и захар. Значи ще е сладка. Да. Добре. Ами да видим как става, каква е технологията точно. Ами първо се слага около 200 мл топла вода да заври на огнището. След това се слага 3 лъжици захар. Слагаме. Така да е сладка. След това една лъжица мас. Да е мазничка. Да е мазничка. Миналото не е имало олио. Готвили са с мас. В днешно време използвате ли маста? Ами използваме, да. Пържени картофи с мас са много вкусни. Маста трябва да се разтопи. Хубаво, за да стане мазна водата. Водата вече е подготвена, овкусена. Какво следва да се случи? След това се потапя филийка хляб, която е, нали, стар хляб. Да. Потапя се във водата за секунди, обръща се и се изважда в чинийка. Така, да може цял хляб да се направи. Да, за да може да се изяде и стария хляб. Трябва веднага да се извади. Да. И с кисело мляко, с прясно си прави закуска. Благодаря ви за тази рецепта. Беше любопитно да видим как се случва тази данкина баница тук при вас. Фолклорна трапеза продължава с рецептата, която следва да се запишете, уважаеми зрители, ако искате да си приготвите тази данкина баница вкъщи. Данкина баница. Необходими продукти. Няколко филии от сух хляб. Една ступена лъжица свинска маса. 3 супени лъжици захар, около 200 мл вода. Вие какво ще пожелаете на самодейците от това читалище, което празнува 100 години? Безкрайно ви благодаря. Пожеланието ми е този плам, който аз имах в душата си, да се пресели в Виолета Кацарева, да й помага, да съхрани това, което е направено и да доразвие нещата, да присъздаде още обичаи. Има непресъздадени обичаи, има неизпяти песни, да се изпеят и да поженат големи успехи на сцените.
Какво ще пожелаете на хората, с които сте, с певиците, ето тези млади музиканти, млади момичета, които влизат в ансамбъла? Да не се отказваме, да продължаваме, да сме живи и здрави. И само напред. За новия сезон да бъде много силен. И да продължите все така успешно. Да, най-вече. Бъдете здрави, творете и не се отказвайте. Да бъде българското. А какво планирате за читалището? Неговата 100 годишнина вече е факт. От тук нататък. От тук нататък имаме амбиции да създадеме хор с музиканти и танцьори. Това е наша мечта. Дано се справиме. Това беше последната песен от музикалния ни филм за дейността на фолклорен ансамбъл «Горнополска песен» към Народно читалище Пробуда 1923, село Овчарци, община Сапарева баня. Пожелаваме на първо място здраве на всички от ансамбъла. Нека да пребъде доброто видео. Пазете фолклора на Овчарци и прославяйте името народното си село. А ние ви обещаваме подкрепата на нашия екип за съхраняването и разпространяването на хубавите овчарчински песни, мелодии и традиции. Както до сега, повече от 20 години работим заедно. Честити 60 години ансамбъл и 100 години читалище в село Овчарци. Продължавайте да следвате вярната посока и дерзайте, мили хора! Черноморски забор Еврофолк – едно от първите и най-колоритни събития от музикални празници Еврофолк.
21-то издание на Фолклорния форум ще се проведе от 4 до 8 септември 2024 година в две от най-живописните селища на Южното българско Черноморие – Царево и Китен. Заповядайте! Покажете таланта и любовта си към фолклорното изкуство. Завладейте сцената, но и сърцата на публиката и телевизионните зрители. Станете част от 21-я Черноморски събор Еврофолк. Очакваме ви! Скъпи приятели, фолклорна трапеза продължава отново с много стойностни и безценни за българските традиции изпълнения. В следващите минути, които специално запазихме за рубриката Етнонаходка, ще ви представим певческа група за автентичен фолклор към Народно читалище Свети Свети Кирил и Методий 1912, село Малко Градище, община Любимец. Съставът е под ръководството на Татяна Топалова. Певиците от Хасковско са разпознаваеми на фестивалните сцени на България с изпълненията си на местни пеени хора на хорището. Имаме удоволствието днес да ви ги покажем. Ценители на фолклора ще останат доволни. Вижте! Младите булки в доброжа, малките дяца в козлужа. Мамо, майки слънчова, да знаеш, мамо, да знаеш, каква съм ома загледал долу на долната земя. Добринка, мама, хлубава, добринка, мама, гездава. Ази сам слънце на небо, а тя е слънце на земя. Нощи си, мамо, оти до кара кашла, оти до по-нагорно кладенче, кара кашла, кладенче. Там си, мамо, завари, кара кашла, завари. Едно ми бяло момиче, кара кашла момиче. Бяло си лице миеше, кара кашла миеше. Бели си ръки триеше, кара кашла триеше. С бяла са кърпа бършише, кара кашла бършише. Карпата бяла, дваж бяла, кара кашла, дваж бяла. А момата триж бяла, кара кашла, триж бяла. Триж бяла и триж цървена, кара кашла, цървена. Усякали балдарама, мари, усякали балдарама. Бирпадем дюзет, биринчик бяло ради, бирпадем дюзет. Направили тенки свирки, мари, направили тенки свирки. Биринчик бяло ради, бирпадем дюзет, биринчик бяло ради, бирпадем дюзет. Тенки хурки и кавали, мари, тенки хурки и кавали.
Виринчик, бяло раде, мир падем гюзель. Виринчик, бяло раде, мир падем гюзель. Таги ги дали на момите, мари, таги ги дали на момите. Виринчик, бяло раде, мир падем гюзель. Виринчик, бяло раде, мир падем гюзель. На момите, на момците, мари, на момите, на момците. Виринчик, бяло раде, мир падем гюзель. Виринчик, бяло раде, мир падем гюзель. Това е всичко от това издание на Фолклорна трапеза, приятели. Време е да поставим финала на днешната ни среща. Ще се видим отново следващата седмица, а за днес довиждане!